Твой ден се завръща след рекламите. Започваме една много интересна научна дискусия за климата. Тук при мен в студиото са Апостол Дянков от ВВФ, ръководител на програма Климат и енергия. Здравейте. В студиото и доцент Лилия Бочева от Националния институт по метеорология и хидрология. Здравейте. Здравейте. Имаме и вайбър връзка с Христо Попов, климатолог и метеоролог. Здравейте ви. Здравейте. Добре, дайте да започнем сега първо в студиото. Гърция. Брутални пожари, изключително тежка ситуация, огнен над. Дължи ли се това на промяна в климата или по-скоро е всяка година и не, няма някаква, кой знае каква промяна? В конкретния случай се дължи на горещата вълна, която обхвана цяла Южна Европа, по-скоро Югоизточна. И може би не само на това. Но това не е нещо, което не се случва през последните 20 години. Напротив, то по-скоро е по-честото явление, отколкото да няма такава вълна. Пожари имахме и миналата година, и през годините назад също имало тежки ситуации. В предишния ви репортаж даже беше коментирано пожарите около Атина. Така че... Господин Дянков? Със сигурност всички учени, с които аз съм говорил, казват, че зачестяват тези събития и ще продължат да зачестяват. А сега, когато говорим за глобално изменение на климата, това, което е предизвикано от човека, ние трябва да следим и малко по-глобални индикатори. И един от тези индикатори именно е фактът, че на три континента в момента се разразява така гореща вълна. Тоест на всяко конкретно място, естествено, такива неща биха могли да се случат. Но частотата и интензитета, на който го имаме това нещо наистина на три континента, защото в момента е от Китай до Америка, до Европа, това за много учени, бих казал почти всички учени в международния консенсус е, че се дължи именно на тази тенденция на затопляне, като трябва да кажем, че има и естествен процес тук, така нареченото Ел Ниньо, което стартира вече. То е фаза на океанските течения и то ще продължи да се интензифицира. То ще има през следващата година и две години такова екстремно наистина горещо време с рекорди. Но това по-скоро ни показва как ще продължи постепенния процес на затопляне, така че това, което виждаме сега, може би ще е това, което ще виждаме почти всяка година след, да кажем, 10 години. Не звучи добре. Да пресим към разговор и господин Попов. Вие сте климатолог. Кажете ми, идва ли огнена ера с аномалии в климата и пожари? Тоест, предстои ли много по-сериозно повишаване на температурите и годишни огнени опасности, такива, каквито виждаме в момента? Не го чуваме. Чуваме ли се? Чуваме сега, да. Да. Ще се присъединя към мнението на колегите. В действителност навлизаме в една доста гореща фаза с горещи вълни, с опасности от пожари. С повишаване на глобалните температури няма как, особено в северното полукълбо, през топлото полугодие, да не очакваме такива явления. Разбира се, тук е много важен момент и с превенцията и с човешката дейност. Защото всяко едно такова явление, малко или много, се оказва в даден момент, че е свързано и с човешка дейност. Било то небрежност, било то някакъв такъв допълнителен вид стопанска дейност в района, в който възникват тези пожари. Така че едното винаги е свързано и с другото. На човешката дейност ли се дължи изменението в климата генерално? Не говорим само просто за тези локални пожари в момента. Има ли... Също знаем, масовия обществен научен консенсус е, че човешката дейност в стопански и в енергиен план има влияние, но колко е голямо това влияние да застигне до тези ситуации в момента? Само ако сравним застроените територии на сушата в последните 40 години, ще видим, че разликата е огромна. Оттам, не случайно в северното полукълбо, където са най-големите градове, наблюдаваме точно тези по-екстремни явления от една страна. От друга страна, с повишаването на глобалната температура и с повишаването на температурата на океана зачастяват всички тези явления, които наблюдаваме. По-екстремни циклони, по-силни урагани, съответно редуване на силни захлаждания с силни застудявания,
ако щете, ако погледнем тази година, зимата беше една доста така топла, след това беше последвана от една доста студена пролет. Сега лятото съответно започва така и наблюдаваме нормални вече, както и доцент Бочева каза, за последните лета едни така доста по-високи стойности на температурата. Като всичко това всъщност е в рамките на нормалното и ако погледнем малко по-назад в бъдещето, ще видим, че в началото на миналия век сме имали доста сходна ситуация, доста сходни показатели на температурата и на явленията. Доколкото разбирам, доцент Бочева, вие имате данни по този въпрос. Какви са вашите наблюдения? Що се отнася за България ли в случая или говорим глобално? И двете ни интересуват. Да влезем първо през глобалната тема. Погледнато глобално, в Северното полукълбо, в Европа, през последните две десетилетия са достигнати в различни такива периоди едни от най-високите температури в повечето страни от Централна Европа и Югозападна Европа. От кога имаме данни? Измерванията в различните страни са от различна продължителност и периоди. В България нашите измервания са от 1891 година, като по-пълна редица от данни има след 30-те години на 20 век, така че може да се коментира към 1910 има достатъчно добро разположение на метеорологични станции, така че може да се говори за добри измервания в нашата страна. Рекорда, който е за максимална температура, все още не е надминат в България. Той е от началото на 20 век. 1916 година, 5 юли. Къде? Садово. Садово, 45 градуса и 2 десети. Близко до него е стойността, която е измерена през 2000-та година в Съдиево, пак през юли месец. Независимо, че рекордните стойности в различните точки в страната, които са над 40 градуса, примерно са мерени основно юли и август месец. Горе-долу по-равно, но рекордите най-големите са през юли. Господин Дянков, как можем да противодействаме на изменението на климата по този начин? Може ли да направим ние нещо като общество, като граждани, ако щете като държави? Да, можем. Сега аз тук искам да коментирам, че когато говорим за една държава и за конкретни точки, може да имаме различни екстремни температури. Важно е да видим как тези екстремни температури и рекорди се съпоставят във времето, защото не се случват наистина всяка година. И макар, че този рекорд Садово, за който и аз знам, така сме говорили с климатолозите, все още не е достигнат. Аз мисля, че е доста вероятно, че това ще се случи през следващите години, но по-важното е, че на толкова много места се задържа тази топла вълна. Тя стои с седмици. И това наистина води със себе си доста сериозни така рискове за хората, за здравето, доста големи щети. Това нещо се интензифицира със сигурност. Сега как ние хората влияем? Влияем. Основно влияем с емисиите на парникови газове. Това е изгарянето на изкопаеми горива, нефт, газ, въглища. Също практики в земеделието, които отделят метан и доста други практики, които имаме. До някъде физически. За брой животни, които отглеждаме ли говорите? Моля? За брой животни, които отглеждаме ли? В селското стопанство използването на торове, както и в животновътството конкретно добитъка, който отделя метан. Тоест всички тези неща, реално те са част от климатичните политики, които на световно ниво се решават и има такава цел, която започва с енергийния сектор, затова толкова често с него говорим, че ще се декарбонизираме, тоест няма да се отделят въглеродни емисии и метанови, които са приравнени еквивалентни с въглеродните от енергетиката. Този е първият сектор, след това следват сектори индустрия, сгради, земеделие. Има сектори, които са много трудни за декарбонизация и там съответно трябва да се приложат по-дългосрочни и по-иновативни, нека така да го кажем, мерки. Но това е глобалният така, политически консенсус. Той няма да се измени, защото той се подкрепя не само от Европейския съюз, понеже често има така теза, че това е някаква европейска идея. Се подкрепя също от Китай, от Съединените щати, от повечето държави, бих казал, всички практически. Въпросът е колко плавно и колко бързо ще се случи и кой ще плати сметката. Нали, това са нещата, свързани с дипломацията. Господин Попов, чувате ли ме? Да. Кажете ми на финала, да. На финала от вас. Има всякакъв вид прогнози от апокалиптични до мнението, че абсолютно нищо не се променя и светът върви по една и съща плоскост от хиляди години. Кое от двете е вярно? Има ли нещо вярно по средата?
От гледна точка на нас, живите в момента, определено сме в фаза с доста интензивни климатични промени. Родили сме се и сме израснали в един период с много по-ниски температури, с по-студени зими, с по-студени лета. В момента и зимите, и летата са много по-топли от това, което сме свикнали да наблюдаваме. Така че със сигурност живеем в един много интересен период от гледна точка на климата. Още повече, че от нас и от нашите решения зависи и бъдещето на до голяма степен на планетата и на човечеството в по-конкретен смисъл, защото планетата е имало преди нас, да се надяваме, че няма да е, смисъл, няма да изчезнем ние. Така че от тая гледна точка много е важно какво ще направим в следващите 10-30 години, защото от това зависи какво ще се случи с климата на Земята до края на века. Добре, много ви благодаря. Христо Попов ни беше на гости по Viber. Сега към нашите гости в студиото, финални думи. Какво бихте казали на хората, които продължават да съмняват, че човешката ръка има влияние върху изменението на климата? Аз, ако мога, има един такъв известен блок на един учен, който е казал, че по въпроса за религията, ако един разумен и рационален човек трябва да вземе предвид, че ако съществува божество, то по-добре е да се съобразяваш с него и да вярваш, че съществува, защото иначе последствията ще са много по-тежки. Тук има също една концепция за грешка 1 и грешка 2. Значи има консенсус, че има такива промени, че те носят тежки последствия, така че по-добре да следваме този консенсус. За да се Паскал влезе и в климатологията, да. От вас, доцент. Факт са нарастването на честотата на тези явления през последните 40 години. Факт са, че те се появяват за първи път през последните над 70 години след 85-та в България, примерно. Има части, които преди това няма регистрирани такива. Трябва да се замислим защо това се случва и става все по-често. И температурите нарастват глобално навсякъде. Така че нашето въздействие върху природата трябва да бъде максимално щадящо и да се стремим все пак да успеем да ограничим негативните ефекти, които оказваме върху нея. Последен въпрос. Връщаме се в България. Очакваме ли някаква радикална промяна на климата тук в България? Радикална промяна като смяна на климатични пояси на този етап не очакваме или няма да стане... Постепенно увеличение на температурите? Постепенното увеличение на температурите е факт. То е факт през последните години и температурата, естествено, тя не се повишава със всяка следваща година. Има колебателен характер, но нарастването на температурите средните е повече от ясно за всички учени, които се занимават с това, както и нарастването на честотата и интензитета на такива явления, като горещите вълни, както и други свързани с тях неща. Добре, много ви благодаря на всички. На гости ни бяха Апостол Дянков от ВВФ, доцент Лилия Бочева от Националния институт по метеорология и хидрология. Общественият консенсус, че човешкото влияние върху промените на климата е безспорен, ни казаха те. Всичко, това беше всичко за днес. Твоя ден приключи с вас. Ще се видим утре. Довиждане.